години в Европейския съюз да сме най-бедни, бе. Вие нямате ли грам амбиция да изкарате тази държава? Кога сме били по-добре, бе? Само да ти кажа, от Европейския съюз, знаеш колко кога сме били по-добре? Ами искам да ми дойдат на готово, искам да си ги изкарам в моите си фабрики с моя си труд. Или човек, само да ти кажа, за да имаш инвеститорски интерес на дадено населено място, трябва да имаш инфраструктура. Ако пътя беше запазен така, както беше преди и не беше направено правителството на Борисов, беше да има инвеститорски. Големите заводи ти ги броли на бумага. Телефония, цигарената. Нямаме да видим това, което е направено. На двама човека не трябва да се обръщат внимание.